Здравейте! Днес ще ви представя творбата на изкуството, която аз избрах, а именно картината "Пламенен юни" на лорд Фредерик Лейтън. За автора. Фредерик Лейтън е роден на 3 декември 1830 година в Скарбъро, Англия. Той учи в различни художествени академии в Европа, включително в Флоренция, Рим и Париж, което значително влияе на неговия стил и техника. А ето тук, отстрани, може да видите, сложила съм две негови снимки, като на едната той е в профил. Лейтън започва кариерата си като художник в Италия и Франция. Неговото първо голямо произведение е "Процесията на Мадоната в Равена" 1855 година, която му носи успех. Лейтън никога не се жени и няма деца. Той посвещава живота си на изкуството и живее в своята голяма къща в Лондон. Лейтън умира на 25 януари 1896 година. Тук съм сложила други картини на Лейтън. Ето тук може да видите "Процесията на Мадоната в Равена", как изглежда. Други негови са "Рибарят и сирената", "Завръщането на Персефона" и "Урок по музика". А сега ще ви запозная по-подробно с самата картина, като започваме от епохата. Картината "Пламенен юни" е създадена от британския художник Фредерик Лейтън през 1895 година, както вече споменах. Това произведение е характерен пример за викторианската епоха и по-специално за движението на прерафаелите и академизма, които доминират в изкуството през този период. А сега малко повече за художествените течения. Викторианската епоха – време на промени в британското общество и култура. Прерафаелитско братство – то се стреми да се върне към детайлния реализъм и ярките цветове, характерни за италианското изкуство преди Рафаел. Това течение влияе върху работата на Лейтън. Академизъм – то се характеризира с висока техническа прецизност, идеализирани форми и класически теми. А сега посланието на картината, като започваме от естетическа красота и хармония. Основното послание на картината е създаването на чиста визуална красота. Лейтън се стреми да въздейства на зрителя чрез хармония на цветове, форми и композиция. Второто послание е спокойствие и уединение. Фигурата на спящата жена предава усещане за спокойствие и интимност. Позицията й, както и спокойния израз на лицето й, подчертават момент на уединение и личен мир. Третото послание е това за краткотрайност и уязвимост на живота. Макар и картината да е изключително красива, позата на спящата жена и използваните символи, като цветето олеандър, което всъщност е отровно, могат да навеждат на мисълта за краткотрайността и уязвимостта на живота и младостта. Ето това цвете, което съм сложила отдолу, всъщност е цветето олеандър. Преминаваме към изразните средства, а именно първо започвам с цвета. Най-забележителният аспект на картината е ярко-червената рокля на жената, която доминира композицията. Контрастът между топлите оранжеви и златни тонове на роклята и фона създава усещане за топлина и жизненост. Следва светлина и сянка. Лейтън използва светлината, за да подчертае формите и текстурите в картината. Слънчевите лъчи, които обгръщат фигурата, придават ефирност и подчертават мекотата на кожата и тъканите. Линия и форма. Контурите на жената са изящно изваяни, а плавните линии на тялото и драпировката на роклята създават усещане за движение и лекота. Позата на тялото с нежно огълване и отпуснатост допринася за спокойното и мечтателно настроение. Композиция. Композицията на картината е внимателно балансирана. Фигурата е разположена централно, а обгръщащите елементи, възглавницата, завесата и фона създават хармонична и завършена сцена. Детайл. Лейтън е известен със своето внимание към детайла. В "Пламенен юни" всеки елемент от текстурата на тъканите до фините черти на лицето е изпълнен с прецизност и грижа. А сега малко допълнителна информация.
През 1963 година кураторът на музея Понс в Пуерто Рико купува платното за 2000 британски лири и от тогава до сега Пламтящият юни, както още се нарича картината, е в колекцията на частния музей и пътува целият свят. Ето тук отстрани съм сложила снимка на музеят Понс в Пуерто Рико отвътре. Половин век по-късно, през 2013 година, Ана Уинтур и нейния главен стилист по това време, Грейс Коджингтън, използват картината като вдъхновение за корицата на декемврийския брой на списание Vogue, на която Джесика Частейн позира досущ като червенокоста красавица от платното. Ето тук, в дясно, съм сложила снимка на списанието Vogue. Жената е с червена коса, точно като в картината, както и роклята, което е важен елемент. И тук съм сложила линкове към източниците, от които съм взимала информация. И благодаря ви за вниманието!